Току-що създаваш YouTube канала си, качваш първото си видео и го споделяш с приятели и близки. Убеден си, че това ще ти даде начален буст и ще помогне на алгоритъма да те забележи. Истината е, че точно това действие е първата грешка, която вкарва твоето видео в така наречения затвор под 100 гледания. За да обясня по-лесно защо това е огромна грешка, ще разделя видеото на 3 сегмента. Какво мислят начинаещите контент създатели? Как реагира алгоритъмът? И сегмент 3, какъв е реалният резултат? Естествено ще започнем подред. Когато стартираш нов канал, логично е да си кажеш, ще изпратя видеото си на приятели, те ще го изгледат до края, ще останат по един лайк и коментар и така YouTube ще показва видеото ми на повече хора. На теория това звучи добре, но на практика това рядко води до истински растеж. И причината е, че обикновено твоите приятели не са твоята истинска целева аудитория. Някой е запален по коли, друг по музика, трети по риболов и дори да гледат видеото ти от уважение, това не е част от тяхните истински интереси. Преминаваме към втория сегмент. YouTube алгоритъма работи на принципа на сигурността. Той постоянно анализира следните неща. Кои хора кликват на това видео, кои хора остават да гледат, кои хора дават сигнал, че това видео е интересно по някакъв начин. Когато първите ти зрители са приятели, които в действителност нямат интерес да гледат подобни видеа, YouTube си казва, значи този канал по принцип е интересен за хора, които се интересуват от коли, музика или риболов, но в действителност темата на самото видео няма абсолютно нищо общо с тези три неща. И какво прави алгоритъмът? Той почва да промотира видеото ти точно на такива хора. Проблемът е, че тези хора, също като твоите приятели, нямат интерес, да кажем, към Fortnite, козметика, бизнес съвети или каквато и да е темата на канала ти. И реално всичко това най-вероятно ще доведе до нисък click-through rate, нисък watch time и следователно алгоритъмът ще реши, че видеото ти не си заслужава да се промотира повече. Ако искаш помощ в изграждането на възвръщаема стратегия около твоя контент и аудитория, можеш да ми пишеш налично или просто да си запазиш безплатно стратегическо обаждане от линка в описанието. И сега преминаваме към последния сегмент. Вложил си часове в заснемане и монтаж, оптимизирал си заглавието и тъмнела на видеото, споделил си видеото на твоите приятели и накрая си останал с под 100 гледания. Това може би не е защото съдържанието ти е лошо, но фактът е, че си подвел алгоритъма да промотира видеото на грешната аудитория. И колкото по-често се случва това, толкова по-зле ще става. Истината е, че най-силният буст не идва от приятели или близки, а от реалните зрители, които така или иначе търсят съдържание като твоето. Те ще кликнат на видеото, защото така искат, ще го изгледат до край, защото им е интересно и ще се върнат при канала ти, защото отговаря на тяхните интереси. Благодаря за гледането, надявам се да ти е харесало. Ако е така, абонирай се за канала и остави един коментар, за да продължавам да правя подобни видеа.